И здравейте, приятели! Преди да гледате това видео, обърнете се за канала, стейте лайк, сабскрайб, пишете коментар и вече, ако може да видите, пуснахме закуска. Може да ядете в Funnies.bg през сайта на Зани Студио. Има това. И сега няма да се обяснява повече. Да играем Roblox с Puppy Playtime. Аз не знам, че ще има толкова реално. Не знам, че Roblox ще излезе сега по време, защото сега изляза по Playtime. И ако мога, това видео ще ви се... Мога да ви се помоля. Ако мога, ще ви помогна. Да. Намерите. Ади бе. Чакайте. Няма да се обяснявам повече, че започвам. Знаете ли какво е пресата? Добрите новини не се продават. Това бяха проблеми на растежа. САЩ няма причини за тревога. Наближаваме. Искате ли да го видите? Тук затворена да, искам да ви кажа една. Не се почва, иска да ви кажа една песен. MG, I'm няма се обясня повече. Започваме. Какво правят? Hello. Попи. Но на колколета ред може да намерите едно цвети грин. Flower. A flower depiction on the floor. Ornament equipped. Depiction flower. Значи трябва да намерим цветето. И ако сте играли такава в Playtime, ще ви помогнете ли коментарите. Какво по-добро от опитни мишки без права? Добре, ще ви кажа за първата. Момчета. Тези хора не са пътни нарушители. Направили са ужасни неща, за да се озоват тук. И сега ще вляза в тази стая. Но са често ключ има за тази работа. Ама аз не са, защото има ключ. Аз съм само един стар надзирател. Не мога да обсъждам мотивите на световните корпорации. А и не е ли Миланд Aerospace най-големият дарител на нашата кауза? Да, и такова и ще се включа някой ден в това видео и ще ви покажа на моя видео. Как беше 1 часа? Ще направим малко шоу. Имам. Ще се видите с двама затворници и ще се разказвате на приятелите си страшни истории. Да се надяваме, че когато се махнете от тук, ще продължим да правим света... Някой го е пуснал. След вас, госпожо. Много е пуснал. Това е общото помещение. Е така, ще ви с голяма скина. Мисля, много ще си извиня. Не съм. С 62. Впечатляващо. Подготвихме ли стая за интервюта? Ще трябва да огледаме стаята. Добре. Но да знаете, в частта за законниците не допускаме оръжия. Ама няма. Благодаря. Благодаря. Имам. Да. И... Готово ли е? Влизайте. Сега ще трябва... Си свина. Но... Ето го, хаги лаги. Ето го, моя приятел. Ето къде си? О, да, подуших, че идваш. Идвам с добра Да, новина с ето го хаги Най-после ще лаги. се кастрираш честито. Осъден си за предумишлено убийство и заговор за шпионаж на Жалост, Съединените щати. хаги лаги е тук.
Това е идеята да ти кажа ли важното? И така. Да, умирам да го чуя. 30 годишен стазис без отмяна влиза в сила веднага. А правото ми е със Много справедливо изслушване. добре. Загубил си го, когато застреля Армстронг. Да, разбира се, бях забравил тази част. Съжалявам. Знаеш ли какво казват за стазиса? При някой мозъкът не Няма го къде понася. са. Чакам го с нетърпение. Не, Сладки сънища. там ставата. И там е игрите с мои статуи. Май ще ви кажа за кои игри са. Точно не съм сигурен. Ама ще ви кажа, аз не Не знам. знам за теб, но не За мога да първи вярвам. път игра по Playtime. Ще трябва Господин някакъв Хайдъл, начин. как се чувствате? Дибе. Усещате ли се дезориентирани? Това Не виждам с това око. Какво е станало с лицето ви? Изгорите ли се? Не, любовно ухапване. Ясно. Да. Ще ви задам няколко въпроса за преживяванията ви и отношението към вас. Сънувате ли докато сте в тази? Сега ще сънувам вас, нали? Бих искала да отговаряте сериозно. Аз съм сериозен, съвсем сериозен. Тук пише, че сте осъден за тежко физическо нападение. Не, Аз го съм не направил. съм. Не бях аз случай на объркана самоличност. 53 пъти. Лицето ми е характерно, не като вашето. Имате много мило лице, красиво е. Вие сте съвършена. Сигурно имате и хубава усмивка. Усмихнете ми се. Само маничко чудесна усмивка. Колега, Хок, отговори на въпроса. моля те, не се меси. На какво мирише тук? Успокой се. Носите парфюм, нали? Господин Хайдъл, Отговори на въпроса. Хок, Ти си лош човек. Ще ме пробваш? Сядай! Хок, Аз ще те пробвам. Хок. Знаеш ли какъв бях преди да ме осъдят за изнасилване? Изненадай ме, Татако. Бях чирчия. не мръдни бе. И да се описа много. И ще игра докато цял филм не приключи. И играта е цял филм, така ви кажем. Но не чак толкова до цял филм, но да не пиши и гледате. Да разберете какво е нашето бебенци. Но, преди нашето бебенци, как се нарича? Страглит. Орбитален полицейски Да, участък. и ще се включва в някакво видео. Надявам се в което да е. Има сигнал за пожарна вода на включва. М1. Ама ще видя. Скрийте се! Какво? Скрийте се! Какво? Здравей! Къде е тя? Да. Кой? Какво? Кой, какво? Не ме лъжи, ще ти изям мозъка. Се активира. Стой там. Ческа! Дългокоско! Добре ли си? Нараних ли ти носа? Ела тук. Айде, сядай, веднага ги отвори всичките. Не, мисля, че това е... Мислиш, трябва ли да мислиш? Добре, да. Добре, направи го. Камери отворени. Ангелът. Активирал съм ги. Да, деби. Да, съм ги активирал, не мога. Другите. Викат, не. Ще ги активираме. Поздравяваме екипа за работата. Някой един друг. Айде. Тук бяхте ми казали, че има... Бързо, върдайте! Не ще го появаше, но ви казахте, че имало нещо, не знам.
Пишинци! Сега ще видим. Мама го ходи види. Има нещо тук слуши пишите. Ало. Да и да. Слушай, ми не ги през твоето видите чуто. О, не. Министерство на отбраната Вашингтон. Стрелнах, защото имаше пар. Много съм такъв стряскаш. Включи приспирния газ. Бързо. 2, 3, 5. Не се стряскам, кое не Полека. трябва да се стряскам. Ставай! Така. Айде бе, не се замахна. След по-малко от час тези хора, включително младата Емили Уорнок, ще бъдат единственото, което ще ни пази живи. Затова не си играй с гаранциите ни. Разбрали ме? МС-1, тук орбитална полиция. Чувате ли ме? Край. Какво става? Имаме компания. От лявата част на корпуса излизат и може би хала. Напишете ми в този коментар така да махна този ключ. Нищо го намерих! Махни се от вратата! Но не мога да го намерих намеря. заложник. Включи урадията. Хайде. Успокой се. Точно така. Но ми И това, казвате. нали? Само така. Остави го. Защо, човече? Стига. Казах, остави го. Айде имате някакви... Прието. И моите хора Мисия проучване не могат, МС-1. защото съм ги научил. Аз ще ги науча като Около 170 искам, ама те не искат. Кажете. За ден И ще снимам едно филм. 89 000 Казаха бюлетини плюс проверката 10% резерв. тук за следва от Каментергир каналата от дъщото. Може да гледате кака съм коляска. Каква съм коляска. Иначе в коляска, да. Решението за гласуване с хартиени бюлетини създаде Нещо- удобство на членовете на нещо секционните говориш. комисии, които дойдоха преди обед в секциите, за Говоря да си. приемат машини. Аз мисля, че се връщаме Толкова в... апакш. Ади бе. И да. Мисля, че е по-нормално и по-бързо. Ади бе, дивите. В Русе бюлетините тръгнаха към секциите в Натискам. ранния следобед от полицейска охрана. По-рано изборните книжа са били предадени Ходю, на всичките ходю. 217 секционни Някой ще махне комисии. ли Избирателите това? в общината са близо 137 000 души, а броят на отпечатаните бюлетини е с 10% повече от броя на гласоподавателите. Да. И тук машините ще бъдат върнати. Защо? За новините на Нова, Цеца Алексова. Месец и половина след наводнението, което отне 4 човешки живота, Царево се готви за избори. Как премина денят за размисъл? Иляна Шишкова е в Черноморската община. Иляна. Здравейте, без нарушение мина денят за размисъл. В 7 населени места в община Царево утре ще се проведат местни избори. В 3 от селата Кости, Синеморец и Лозенец претендентът за кметския стол е сам по един. Денят за размисъл част от жителите на Царево избраха да прекарат на плажа. Тук релаксирам как? Релаксирам, мислим, отпускам, разпускам и се зареждам. Казва, че в неделя задължително ще отида до урната. Никога не съм пропускал избори. Гласувам си, знам за кой как. Ако иска някой да им чуе гласа, ако трябва да бъдем всички... Ще гласувате, разбира се. В квартал Стрелбище хората вече имат и задачи за новия кмет. Няма тук ток, вода няма. Да. Ако ние взимаме от други хора, плащаме, не е проблем. Зато канализация мръсна, защото ходят където не трябва. И много е мръсно. Искаме да има чистота.
Хигиена, разбираш ли? 7108 души в Царево имат право на глас. Към настоящата арест са регистрирани на даден етап 460 човека. 20 са избирателните секции в общината. В ранния следобед изборните книжа